сега ще видите едно готино видео. Нали? Да. Видя ли как добре го изпях? Да. Просто... Така, сега, а мен и танците могат да ми се получат. Съмнявам се, че могат да ми се получат толкова добре, колкото на актрисата ни Жени, която, знаете, колко любознателна, насякъде се завира, всичко да разбере, всичко да научи. Отишла е на урок при аз. Освен това, преди това на още няколко уроци по танци. Как се справя и с кои танци се справя най-добре, предлагам да видим заедно. Балет. Michelle, fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Новата година дойде с пълна сила. Една от задачите, които имах аз, е да се запиша на танци. Тръгнах да търся кой е най-подходящият танц за мен и установих, че май всички са подходящи. Щом се прави нещо с желание, нещата се получават. Идвайте с мен да видите как се поразкърших в следващото видео. Първият стил, който отивам да пробвам, е при Семир Алкади. Ще ме учи как да правя бели денс. Шеки, шеки. Преди танците сядам да пия на едно чайче. Еуфория. Почна ли? Няма спиране. И едно, две, три, четири. Че има, на пазара има много хора, където искат да се отпуснат, да не всичко е, дете се казват манейто, да. А да се научат малко на филинг, да има грация, да има и разбираш най-важното за всички момичетове и хората да се забавляват. Ама гледай колко хора имаше на този час. Има. Направото бяха над 30 човека, изпотиха се прозорците и може да напиша Семир Forever отдолу. Променихме климата в залата. Да. Стана субтропичен. Да. Директно се отправям от единия курс към втория, който е по High Heels. Това са еротични танци, които те карат да се чувстваш женствена и секси. За изправена стойка, за брадичка високо вдигната нагоре към бъдещето, отивам на паде буре въртене хай офендю на балет. Но не при кого да е, а при най-слънчевата, най-красивата Ася Енева. Идвайте с мен, ще се забавляваме. Закъснях ли? Почнахте ли вече? Извинявайте. Не си закъснява. Ох, супер! Ти така ли идваш на балет? Много си прилежна. Ами, знам, че винаги трябва да си в добро и здраво тегло. Но ти си мамка. Да, просто чувствам се като една малка букчичка. Дай ме сбоса какво да учиш. Ето това са друго. Това са друго на момичета. Я дайте като подарка. Еди, ето всички, всички за Ася! Добре, а ти наясно ли си с позицията на краката? Да. Каква ли виша жена, ти си родена за обета? Да, така. Добре. Една линия трябва да постигнеш по някакъв начин, не знам. Втора, защото толкова много са ги разчекнали, така ли? Така трябва. Добре. Справих се по някакъв начин, нали? Добре. Трябва
малко торнадо. Бъдете с мен! Предполагам, може малко да си отдъхнете, да някой да попушите. Не е добре, Ванче, виж каква ти е хубава кожата. Сега да защо развалям. Да пушиш да я разваляш? Еми хем, пуших я ни е хубава кожата. Защо преди малко я питах гала? Не, това да. Ами аз като не пуша, какво? Ей, ти за това си такъв убавец. Нали? Аз отивам в кухнята малко да хапна, да опъна и аз малко.